Здравейте! Днес ще направим един много важен клип за профилактика на хладилна част на Vega, в случая Vega 700. Профилактиката е идентична за абсолютно всички хладилни машини, и по-големи, и по-малки. Просто имаме налична Vega 700 и ще покажем на нея. Отваряме си машината. Отиваме към хладилния сектор. Тук имаме 3 болта, развиваме тук, тук и тук. С десетка се развиват. Аз съм ги разверил предварително. Така, след това, ето като ги развиваме, премахваме тази преграда и отзад се намира. Тук е платката. Тук е. Ето тази пита трябва да почистиме. Това не се вижда много. Сега ще ви покажа на другата машина, където съм я разглобил. Тук има едно винче, което се развива. Маха се и цялата хладилна част може да се издърпа напред, като тези кабели и това се повдигат нагоре и внимателно се издърпвате напред. Докато стигнете до и извадите ето така тази хладилна част. Ето тук се намира това винче, за което ви говорих. То фиксира самата машина, самата хладилна част да се мърда напред-назад. Когато го отвъртите, просто може да се дръпне, леко внимателно се дърпа напред цялото, за да се освободи пространство да може да си работите. Ето тук тези кабели се вдигат нагоре. Внимателно са все пак да не спукате някоя тръба. И след като си издърпате на удобно за вас разстояние, може и да не го дърпате, може да си го ставите, но по-трудно ще го измиете. Ето тази пита се почиства, като се пръска с обезмаслител. Хубаво се напръсква. Може с четка да се почисти, а може в случая с пулверизаторче. Просто да се отмие. Тук се наслагват много мръсотия и няма проводимост на въздух в питата. И по този начин много охлажда хубаво. Това се прави поне 2 пъти годишно, особено пък на външни машини, където има повече прах или запрашени помещения, може да го правите и по-често. Така ще си гарантирате по-дълъг живот на хладилния агрегат. Това е.